Здравейте, аз съм Шаров и Екси, както виждате днес играме в GTA 5 онлайн Snake Lane. Някакво състезание с напълно рандом хора, защото никой от криото мисля, че не влезе. Да, абсолютно рандом хора. Виждате, 4 човека сме. И състезанието си е доста дълго, така че ще бъде доста трудно и трябва да се постарам максимално. Освен това искам да ви кажа, че тази вечер не знам от колко. Просто ви казвам, че тази вечер ще има стрим. Може да е по-късно, може да е и към 10, нямам идея кога ще бъде. Но може би ще напиша във Facebook страницата преди да почна. И така, не мога да ви кажа точен час, защото и аз не знам кога ще се прибера. Добре, започваме. Да видим сега, той да си е бетнал. Толкова ли сигурен, че ще спечели? Че ще спечели. Ужас. Добре, две зенторната с моето 3. Колко станахме, ядиме. Всички сме с зенторнота. И само аз съм с къстъм. Това ще бъде изи, май. Ужас, аз ще ме колко ще бъде изи, де. Траги, с късъм. Те са... Стига, бе. 83-ти ранг е да нямаш къстъм зенторно. Това си е сами позор. Чакайте да внимавам с този черен път, защото... Като масло е. Оле боже. Диня пич, какво направи, бе? Този пич даже пътя не мога следи, what the fuck. Някъде в нивите кара. Той може би се садна още в самото начало. А на мен ще ми изпадне лявата слушалка и как да карам и да си... Ей тука, добре. 51 чекпоинта само. Хей, колата ми излез от пътя. Можеш да вземи друга кола. Просто реших да съм си с зенторно пауъра. Ох. Леко се ударих аз. То даже не се опитах и да забия, просто продължих да правя и се ударих като пълен дебил. Тук сега трябва да скачам ли, бе? What the fuck? Ужас. И тук трябва много да внимавам да не направя някакъв гаф, защото мога си загубя позицията. Ох, защо през нивите, бе? Брат, ти добре ли си? Къде е направил? Ужас. Леле, ще да ги спуста чекпоинта за мъничко. Алелуя! Добре. Другите обаче се видяха във взор с тези обикновени зенторната и... Гледате, въртят се на картата като пумпали. Трябва аз поне си направих още малко преднина и сега няма да бъде толкова трудно. Все пак. Пълна газ. Това пич отново е зад мен. Оле, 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 оле. Това не знам ако го игра на first person, ще бъде брутално. Някой се съм уби браво на него. Чак пак толкова трудно... Не мислех, че... Той е с цяла минута зад мен, вау. И в банката нямам пукната пара. То пич даже лефна. Останахме трима. Рейджър. Тука предпочитам да миня през пътя. Няма нужда да се правя някакъв про и да минам през... Абе то пич, леле мале, стори ми се, че е точно... Леле, не! Ужас, катастрофа! Бързо, респаун! Не! За това говоря! Гледайте, колата ми отскочи леко тука и отидох на кино! Ужас! Забравял съм да карам, аз не съм карал зентур от много време. Ако продължавам с това темпо да се блъскам на всеки завой, то пиче ме настигне без никакви проблеми. Виждате, той вече почти зад мен. О, добре, този завой го взех идеално. Газ, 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 газ.
Сега поне сме малко хора и... Дори да сбъркам, видяхте, имах време да... Си остана на първата позиция, ако имахме, нали, повече хора, просто... Опа! Чака да ме задмират като нищо. Само 8 чекпоинта ме делят до финиша. Еми, няма шанс просто. Тука много напреднах, нямам идея защо. Нагледах какво се случва на картата, но... Това ще бъде! Аре бе, леле! Ужас, какво се отварих аз бе? Еми, финиш лайн! Фак! Хора, двама човека сме някой е лефнал. Аз отидох до другата страна, защото нещо заби. И се връщам и то почнало. Еми, хубаво. Еле, как ми отскочи. Леле, аз ще падна чак на тук. Оле, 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 оле. На топич обаче май му лагва. И не знам обаче, при това, че дойдох с закъснение. А, фак, мислих, че... Добре. Сега ще го настигнем. Ба-бай! Ехе, гледайте какво го направих. Той също ми взема от буста. Така ли ще направиш, а? Сега трябва да отидем до ная базата на военните и там има лоурайд. И там завършва състезанието. Гледах картата в нета, така че... Оу, фак, много тъпо се ударих. Наистина, много тъпо се ударих. Ох, и то спи се удари, ми. Оле, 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 ужас. Добре. Пак поне не сме като него. Рампа? Оу, е. Алелуя. И падаме. Ох, поне да беше някаква по-голяма, бе. Да се скочиме като хората. Малко назад. Е, горе-долу добро покацане. Сега да го има топич. Ехе, той докато падна, аз тука ще съм минал и лоурайда вече. Аз също няма, има още чекпоинтове. Йоло! Оле, полиция! Защо не се ми е случило? Дано не ми направят проблем. Дори АФК да дойда малко по... Оле, ужас. Не! Не ме стреляйте! Абе, то пичка, де отиде, бе? What the fuck? Той е много назад, бе. Аз свърших с дизайнто, той... Още не е дошъл тука. Оу, това заболя. Добре, първият опит беше неуспешен. Айде на вас, че втори ще го направим. Поне се опитаме. Опа. Добре, трети път за щастие. Без да се досам. А? Т
Трети път за щастие, да. Това е. Ей! Ема това не е честно! Те ми блокират пътя! Факърс! О, ето го финиш лайна! And finish line, bitches! Oh yeah! Еми хора, до тук ще приключвам това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте го след при коментар и се молите за моят канал. Здравейте всеки ден. Бучак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!